Сам си виновен за абсолютно всичко. И това е самата истина. Чувал съм го всичкото. Нямам пари, нямам време, нямам знанията, нямам подкрепа. Живея в грешна държава, в България няма пари. И всичко това е пълна измишлотина. Примерно, нямам пари да инвестирам в себе си. Има ли поне един човек от всички 8 милиарда на планетата, който е имал по-малко пари от тебе и пак е успял? Да, има. Търсил в YouTube, което е безплатно. Питал е за съвети, което е безплатно. И просто лека по лека е намерил начин и е успял. И всичко това колко струва? Нула. А знаеш кое не е нула? Всичките часове, които ти прекарваш пред екрана си да скролваш и само да се оправдаваш и само съжаляваш. Докато има хора в много победни семейства, молейки се да се в твоите обувки и пак не правиш нищо. Нямам опит. Добре, как се гради опит? Купува ли се? Роден ли си с него? Не, просто трябва да действаш. Онлайн бизнесът не работи. Има ли хора, които са успели в тази сфера? Да, има много ясно. Така че хващай се за работа. Или пък нямаш правилните условия. Нямам обкръжението. Добре, човек, има ли поне един човек от всички 8 милиарда на планетата, който е бил с по-лошо обкръжение, по-лоши хора и пак е намерил начин да се измъкне оттам и да успее? Да, има. Лоша е икономиката. Има ли поне един човек от всички 8 милиарда, който е работил по време с много по-лоша икономика, по време на криза и пак е успял? Да, има. В България няма пари. Има ли човек в много победна държава от всички 8 милиарда на планетата, пак е намерил начин и пак е успял? Да, има. Нямам времето. Има ли поне един човек от всички 8 милиарда, който е бил с много малко време от тебе, много по-заед и пак е успял да си приоритизира времето и да успее? Да, има. Цялостно, има ли поне един човек от всички 8 милиарда с 10 пъти по-лоши обстоятелства от тебе, който пак е намерил начин и е успял? Да, има. Тогава защо не ти? Буквално познавам хора с всичко казано към тях. Имат пари, имат контакти, подкрепят ги, имат и времето, обаче още стоят и нищо не правят. Също така познавам и страшно много хора, които нямат нищо, нямат подкрепата, нямат пари. Буквално с толкова лоши условия и пак са намерили начин и пак са се измъкнали. Всичко е въпрос просто колко всъщност го искаш. Така че стига да си се оправдавал, защото това е самата истина. Тези оправдания те не са за другите, те са за самия теб. Защото ако твоето оправдание наистина е реално, ти не трябва да правиш нищо и не можеш да се провалиш. Пази от провала. Но знаеш от какво друго те пази? От успеха, защото дори няма и да пробваш и няма как да успееш. И знаеш ли какво друго става, когато се оправдаваш? Оставиш контрол върху твоя живот и твоя успех върху външни фактори, като времето ти, като парите, като икономиката. И това теб те оставя напълно безпомощен. Нямаш нищо, което можеш да направиш. И точно когато направиш тази промяна и спреш да се оправдаваш, вече имаш 100% контрол върху всичко в твоя живот и твоето положение. Аз лично познавам толкова много успешни хора и всеки е почнал с различни карти, различни обстоятелства. Едни са били по-бедни, други са били по-богати, едни са били по-хитри, други са имали повече контакти. Обаче всичките имат едно нещо общо. Приемат на 100% отговорност всичко в техния живот върху себе си. И точно заради това те имат силата да се променят. И точно това разделя тях от теб. Така че ще оставя с един въпрос. Ще продължаваш ли да се оправдаваш, да циклиш на едно място или пък ще се хванеш за ръце, най-накрая просто ще си промениш живота? Изборът е твой. Ако искаш да разбереш всъщност кой съм аз и с какво се занимавам, абонирай се за канала и го разгледай. Мисля, че ще ти хареса.